Проект по управителния съвет, какъвто съм запознал председателския съвет, намаля с 4 члена. В този смисъл останаха само 3, което вече създава допълнително напрежение по избора на управителния съвет. Затова ние имаме приет дневен ред и не можем да обсъждаме точки извън дневен ред. Той дневен ред и публикациите бяха направени преди ние да установим, че директорите на културните институти не могат да участват. Така че в момента сме принудени да се придържаме към този дневен ред. Можем да го променим или да допълним точки само ако присъстват всички, което в момента е невъзможно. Затова моето предложение, така или иначе, ние пристъпваме към провеждане на общо събрание, тъй като имаме форум. Моето предложение обаче е да приемем едно решение, с което да отложим разглеждането на този дневен ред. Имаме възможност днес да решим кога да проведем това събрание и да добавим евентуално, ако искаме, нови точки към дневния ред, който вече сме обявили. Обясних причините за искането на това отлагане. Значи, ние в момента имаме отново, за един ден успяхме да изградим визия как да изглежда управителния съвет. Не знам дали е коректно да го излагам. Ще ви го съобщя, може би, на председателския съвет, на всички вас по-отделно, за да не е сега момента, за да можем да го обсъдим, в крайна сметка да излезем с едно предложение, не сега да обявяваме едни имена, после да се окаже съвсем друго. Имаме идея, идеята е много интересна. Това е предложението и всъщност го правя като предложение за решение, което да гласуваме. Значи първо, да отложим разглеждането на дневния ред днес и освобождаването на управителния съвет, тъй като ако днес го освободим, на практика ние няма да можем да изберем управителния съвет. Новите лица, на които сме предложили, както се досещате от вчера, от обяд до днес, имаме вече принципни съгласия, но ние не можахме да осигурим участието тук. Така че мисля, че по този начин няма как да ги избираме, без да са тук, без да сте ги видели и без да си кажат мнението, нали, и да ги попитате какво мислят това. Имаме възможност сега да определим дата. Както с господин Папарлан си говорихме преди малко, към 18-ти имаме идея да проведем последното за годината заседание на Общински съвет. Мисля, че можем да обсъдим тая идея на практика, понеже имаме около 15 въпроса. Знаете, че при това темпо на работа някъде около обяд ние може да сме приключили. Да направим една обедна почивка, след което в 2 часа да стартираме примерно на 18-те общото събрание път на фондацията. Мисля, че там няма да загубим много време, поради това, че изнесеното заседание на комисиите, което сме предвидили за 15 или 16 декември да проведем, там на практика ще имаме възможност всички тези кандидатури да ги обсъдим. Да разговаряме в, нали така, целия общински съвет, събран на едно място и да стигнем на практика вече едни кандидатури, които са съгласувани и да няма на 18 много дебати. Затова това са моите предложения. Мотивите, които сме изтъкнали за подаване на оставки, мотивът е колективен, на общо становище на целия управителен съвет. Радвам се, че сред вас има и бивши общински съветници. Точно в тази зала аз заявих най-категорично, че в момента, в който разбира, че няма подкрепа от общото събрание на фондацията, ще напусна управителния съвет без да давам обяснение. И понеже има и нови общински съветници, мога да кажа, хубаво беше да се прочете мотива ни за напущане. Значи фондацията я поехме в много критична ситуация, а радвам се за това, че и ревизионна комисия вече има в фондацията. Становището на тази ревизионна комисия е, че за 2 години ние дадохме модел на работа на една неправителствена организация. Всеки, който застане вече в този управителен съвет, ще знае по какъв начин и как трябва да се ръководи една такава структура, която, разбирайте, работи изцяло с обществени средства. И не може да си позволява лукса да не представя един ясен счетоводен отчет за всичко, което е постъпило и което е разпределено по дейностите в програмата. Тъй като ние, застъпвайки през 2 години, не получихме начално салдо и не знаем какво наследяваме ден днешен, ако сред вас има финансисти и икономисти, на тях им е пределно ясно, че дори фирма да бъде, всеки, който застане на този пост и е материално отговорно лице, носи цялата отговорност за това, какви са
критични точки в дейността на една такава организация. И понеже ревизионният доклад с решение специално на предходния общински съвет трябваше да бъде внесен доклад за 4 или 5 години сега, докладът е внесен, общо събрание не се е произнесло, въпреки нашето настояване, ние повече не можем да носим тази тежест. Радвам се, пак казвам, че с този екип, с който работихме, ние представихме на обществеността на Казанлък модела за работа на една общинска неправителствена организация. Всеки, който застане на драго сърце, ще му посоча пътя и ще му помагам. Аз имам желание да работя в този управителен съвет, но условието, което поставихме, искам да бъде решено. Това е, което имам да кажа. Искам също така да ви кажа, че въпросите вече са формулирани. Тези, за които успява господа Гечева, същите въпроси поставят и голяма част от хората, на които сме предложили, и които по принцип са съгласни за тази управителен съвет, ще видите, всички са много сериозни хора. Този въпрос по отчетите на фондацията за единични периоди можем да разгледаме именно на среща, която ще проведем в град Писар. Това е моето предложение. Там ще бъдем всички, ще можем в една свободна, свободна среда, по така неформално да разговаряме и не си наведнъж на тия проблеми, да забележим и начин да ги отстраним. Защото само това няма полза. Аз съм на предложение. Явно някъде се изкъсала нищо, така да се каже. И аз потребвам думите на госпожа Гечева, иска господин председател, цялата тази кореспонденция от последното заседание нашето в качеството на принципал, да намерите начин да бъде разпределена по комисии, тези материали да ги гледаме, да се запознаем и да вземем адекватни решения на сесията на КИСАР, тъй като знаем, че там няма техника. Така че е хубаво още в. Разбирам, че планирате за другата седмица комисии. Тези материали да бъдат достъпни в комисиите.